Добър вечер на всички. Днес ще си говорим по сериозни теми, по едни наболели въпроси, които карат нашето общество да го боли, да страда, да търси майка си, да търси баба си, да изпитва дискомфорт дори. Но разбира се, е нужно да сме последователни, затова ще започна с кратка интродукция. Кратък увод ще направя сега. Знаете, предполагам, сте запознати вече, зимата дойде, зимният сезон е вече тук, студено е навън, вали сняг, капе сняг от небето, нощта е дълга и мрачна, вълците вият в гората, птичките са отлетели на юг към едни по-добри места, а камината в къщи гори. Прайм тайма на BTV е окичен с турски сапунки. Баба ви плете топли чорапи. Майка ви навива топла баница. Вие свивате топъл фас. Идилия. Просто това всичко е една идилия. Но тази идилия не е за всички. Значи, за родителите зимата е времето, когато техните деца се прибират, тя им носи радост. Те се завръщат вкъщи, техните деца, те са близо до своите родители. За малките деца зимата е сезона на дядо Коледа. Той им носи радост, като им носи подаръци. Но за студентите зимата е един тежък период, който не всички преживяват. Наистина, някои студенти не успяват да преживеят зимата, тъй като през зимата идва изпитната сесия. Така е, студенти добре да живее, идва изпитна сесия, а с изпитната сесия идва и краставицата. Преди няколко дни аз лично получих своята персонална краставица. Знаете, всеки студент получава своята персонална, партикулярна краставица, веднъж щом изпитите наближат. Аз лично преди дни получих ето тази краставица. Събудих се от сън и в пощенската си кутия какво да видя? Краставица. И така намерих краставицата, но искам да знаете, че вида и размера на вашата персонална краставица много може да варира, може да зависи от това какво поведение сте спазвали през семестъра, ако сте учили съвестно, ако сте си чели записки, ако сте си писали домашни, ако сте ходили на лекции, дори вземете. Вие получавате една малка краставица корнишонче. Ей толкова корнишонче получавате. Обаче, ако не ги спазвате тези неща, ако не посещавате лекции, ако тези дейности са ви непознати, ако не сте ги ползвали съвестно, се събуждате и намирате тази краставица, голяма, дебела краставица, дълга, страшна краставица. Това не е краставица, с която бихте направили салата. Това е друга вид краставица. Друго естество, друга порода краставица. И така, да ви споделя моя персонален опит от този семестър, който вече измина за мен. По време на семестъра не бях много примерен, не бях съвестен ученик, не четях буквари, ядях краставици. А това по-късно се оказа пагубно за моето индивидуално развитие. В една от малкото лекции, които посетих, аз спях. Но знаете, че лектора щом
само да спомене думата изпит, да я употреби като дума, като жаргонизъм и веднага по време на лекцията всичко живо на остри уши започва да записва по тетрадки, по листи, по хвърчащи записки, по чинове, по маси, по ръце, кой където свари. И аз така подучух нещо, докато спа в присъденица. Викам, чакай пък да чуя за този изпит. И моя приятел, лектора Крис Линдзи, вика, изпита моите момчета ще е тест. Викам, вала, дай Боже всеки му такъв изпит. А, Б, С, Д. Б, С, Д. Така и така. Ще ги направим работите. Водих си аз своят живот. Живеех си благополучно. Изпитът наближаваше. Примката около вратът ми се стягаше. И аз все повече и повече започнах да оценям малките неща в живота. Все повече и повече се заслушвах в песните на птичките, песнопойките. Гледах патките сутрин в канала, гледах лебедите, гледах други неща. Но щом излезах навън и вдишах въздуха, аз го оценях. Оценях всеки атом на кислорода, който се стичаше по моите алвеоли. Просто животът беше дар за мен, защото знаех, че няма да продължи още много. Скоро си заминавах. И така аз изживявах своята приказка. Своята краставица. И така няколко дни, докато неусетно дойде денят на изпита. Аз станах от леглото, защото бях в леглото, защото спях предната вечер, не знам дали знаете. Направих своите сутрешни ритуали, изядох една краставица, за да подсредоха и тялото ми. Пих едно кенче 330 мл сок от краставици и потеглих към своето лобно място. Стигнах до изпитната зала 2013 година в град Глазго, пеша на автостоп, влязох, седнах на масата като човек, като студент и си поръчах от квестора един изпит да пиша. И по едно време влезнаха някакви си известни непознати от факултета и нито съм ги закачал, нито нищо съм им направил. Викат, вземи този екзам шит и си го написваш. И аз отхапах от краставицата. Взимам го този екзам шит, ще го написвам, уше тест. Отварям аз изпитната хартия и какво да видя? Ни тест, ни дявол. Отворени въпроси, есета. Не отгоре като за Бог да прости сложено едно условие. Взимаш ти отворени въпроси и си ги развиваш. Каквато надежда съм имал до този момент, тя просто, какъвто живеец съм имал, каквато надежда, те просто изчезнаха. Изчезнаха за секунди в този единствен миг, в този единствен момент, един единствен просто фалшив живот изживях в този момент. Вземи тия 3 есета за 2 часа. Как ви стоят? Просто аз трябва да хапна краставица. Така аз почнах да се озъртам, да се чувствам не на място дори. Гледам пода, гледам часовника на стената, гледам всичко.
Само не гледам и листа, защото аз какво да му гледам на този лист. И по едно време гледам пред мен едно момиче, такова по-черно, мургавичко с летен загар, с шоколад по кожата, ако искате го вземете. От тази по-тъмната раса беше. И викам: момиче, отдръпни се малко вляво да погледна какво пише и да си препиша. Тя вика: няма. Отказа ми и в то един единствен миг моята вселена рухна. Нямах опора под краката си. Малкият ми личен свят, персонален, партикулярен, се разби на съставните си части, протони, електрони и неутрони и така нататък. Аз се строполих на чина и заплаках. В областта на очите ми се образува купеста дъждовна облачност. Приех влагата от атмосферните фронтове в залата, кондензирах водните пари и емоциите ми се наводниха, изляха се под формата на ситен студен дъжд. Това е просто аз. Но така става в живота, който каквато краставица си заслужи, такава получава. И така, мили деца, ако не сте фенове на краставицата, четете букварите, прелиствайте книжките и слушайте вашите майки и лели.